Кой е най-големият ти страх? А, да, не, да, децата да не ме обичат. Е, това е невъзможно. А, бе, не, дай ти така. Ти се обича по принцип, всички те обичат. Не, знаеш ли? Не всички обичат Гари, всички обичат Калина. Родителите не си даваме сметка, че ние, когато като деца сме пораснали, сме имали изключително критичен поглед към родителите си. И това е много опасно, защото докато той е малко, ти викаш, аре бе, нали, това е като с оная напитка, дето не мога да кажем, че сме в ефир, да. Нали, дето не му даваш на детето. Ама като порасне, нали, то само казва, а сега чакай малко, аз ще си изпия. Така че това е много важно, да се гордеят с теб децата ти. Много е важно. Мисля, че нямаш основание да се страхуваш в този смисъл, така че да. Важно ли е за теб първото впечатление? Еми важно е. Ние сме животни. Много. Ние се приемаме на миризма, приемаме се на жестове, аз много, нали, френология, това са такива неща, които не можеш да избягаш. То е, нали, между нас застават и ни... Знаеш, аз наистина ти слушах едно интервю, като каза за животни, че хората сме животни. Там казваш нещо, което наистина много ме впечатли, че сме единствените от животинския свят, е така да кажем, които знаем, че ще умрем. Да, така е. Много, и това те променя, в много нива те променя. Това е от една страна, разбира се, мозъка. Мозъка е повече проблем, отколкото даденост, качество и нещо, което те прави изключителен. Защото ние не го ползваме целия. Да, ние ползваме една малка частичка, която просто е така да се храним, нали, колкото можем и да отидем до туалетната, когато дойде, да не го правим по пътя. Нали? Защото коня го прави по пътя. Той върви и пръц и си го свърши. Пък ние викаме, а, чакай сега, не. Се създаваме. Да, но нищо повече от това, за съжаление. И, добре, знам, че е накрая. Добре, не, няма... нищо не е интересно, си ми аз за това, няма значение. Те въпросът е, че че знаеш, че умираш, те кара да бъдеш човек, да бъдеш същество, което понася компромисите, може да понесеш самоунижение. Но може и много лоши неща да причиниш. Разбира се, да причиниш лоши неща. То всичко това е бразата на това. Вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? Първо, аз смятам, че наистина това е, ние сме тук експеримент, който е направен от някой друг. И това е, според мен... Почти е доказано. Да, да, вече е безсмислено да говорим за Дарвин и маймуни, които, нали, се чешат като това. И това са глупости. Ние сме си просто... Ясно е това нещо. И в Наска, и в тези всичките неща, които се случват, са ясни. Въпросът е, че не знаем защо. И сигурно няма и да разберем, докато сме тук. Може би по-добре, защото ще бъде отчаяващо, ако разберем. Да, знаеш ли, съществува една теория, която аз нека си припознавам, че те са започнали този експеримент, видяли се, че не върви работа и сега, айде да оправите се. Да, и са ни оставили, ама наистина. Да. Не може и така да е, верно, не се знае нищо. Какво е луксът според теб? О, много задължително нещо. Много задължително нещо. За това да е то... на живота, да, разбира се. Да, нали, аз искам да съм с този часовник. Искам да съм с тези обувки. Няма как, живота е това. Нали, ние ако не го обгърнем с удоволствие от него, лукса го възприемам като вид удоволствие. Ти можеш да изпитваш удоволствие от една вода. Нали? Не става въпрос за много пари. По-хубави нали? Са ни удоволствие. Така е, искам да кажа, че това е солта не е ми, това е вкусът ти към това, че се раждаш. Защото комунизма ни обясняваше, нали, ти трябва да сме аскети, трябва да сме такива, нали, няма значение какво, отиваш там, ядеш едни краставици, какво ти дадат. Не е така. Не е така. Напротив,